Човек би казал, че за толкова време ще съм свикнала с тази насрещна светлина, но все пак продължаваме да заслепяваме. Добре дошли на нашето малко представление и празненство. Който не ме познава, аз съм Дора. От едно известно време насам се занимавам с това да обявявам някакви неща. И за мен днес е голяма радост и щастие и много се вълнувам. Клуб на Кама прави цели 5 години. Естествено, членовете на клуба са по-големи от 5 годишни, но на къл са около 3. Но това са 5 години, през които всеки един от членовете, дори само с присъствието си, е допринесъл много за този клуб да бъде това, което е. Надявам се всички да се гордеете и да се радвате, че клубът продължава да съществува. И така, надявам се да расте все повече и повече. Да, ясно. Добре. Сега, имаме една малка скромна програма, за да ви зарадваме. Първо започваме с танцова група Cloud, които ще изпълнат един-два танца. Два. Един. Заслепяваш ме, нам не виждам. Един танц. Моля, посрещнете ги с топлите си аплодисменти и се радвайте, постарайте се. Chica.
което ще случи днес. Една пиеса, надявам се, че са готови отзад за сцената. Имаха някакви проблеми, както винаги. За тези от членовете на Накама, които са били само свидетели на нашите изпълнения, никога не са били зад сцена, ще ви разкажа нещо. Обикновено половината реквизита се знае къде, костюмите не са облечени до последно, а грима се слага малко преди да излезеш. В общи линии рядко знаеме кое след кое следва и аз съм изключително доволна да видя какво всъщност е крайният резултат от този хаос. Още по-хубавото е, че това с годините се променя, става все по-подредено, по-подредено, хаосът започва да придобива някакъв ред. Който обаче винаги, когато имаме празници, се отпускам и става ужас. Давай, Иване. Ще дадете ли от нас, когато ще готови? Защото аз се чувствам като идиот. Ай, Боже, публика! Така, имам ли знак вече? Имам ли знак вече? Извинявайте, значи сега група А ще ви представя сценка. Дора! Аз това питах. Ангел!
Всички вече сте инструктирани за какво ще бъде изпитът и какви ще бъдат вашите награди. Това, което не знаете е, че ето там, гласово или ръчно, ще трябва да пускате песни. Ако такава не бъде пусната в близките 5 минути, така ето ще се пусне автоматично. Моля не повреждайте оборудването, защото тогава всички ще бъдете дисквалифицирани, а изпитът на виране. Обичам въпросите, така че не задавайте това. Всъщност, изпитът е за машината около тази стая. Измислихме нов тип караоке, който влияе подсъзнателно на хората и кара да правят това, което чуят в песните. Надявам се да издържат достатъчно, защото не ми се търсят нови опитни зайчички. Имате една минута да запишете песен. Аз предлагам като едни добри кавалери да оставим първия избор да не танка. Да познам не се борейско! Далече. Пицата! Пица? Да, пица. Аз обичам кебреци. Нямаше да избираме пица? Ами да изберем нещо, от което страстта от нас да си. Страх? Не. Страстта е нещо долно и нише чувство, което прави този свят толкова ужасен и пълен с разврати и виждам отчаянието. О, отчаянието му бли! Отчаянието от ясно! Отчаянието от ясно! Секунда! Една минчето. Трябва да се отчаяш. Отчаянието продължава. Отчаяние се приближава към мен и... Но че да ви гусвам? Просто се такъв ел. Човек не скажа да ви трябва да помогнем. Ами, изключи някъде въжето, не мога да... Нищо няма да стане. Безопасно се. Ти тук си! Има стол! Как се? Yeah.
че имате прекрасен вкус. Това бих ви предложил един ирландски, италиански, сестрив вкус на ирландски и лек оттенък на испански чай. На български. Ева, ще отнеме само 5 минути. Искам да се замислям. Такъв танц. И то с участието на ученици. То толкова ниш, толкова мезък. И те не се дърпаха. Беше си... А този свят изпълня с разгромни отчаяни. Отчаянието от дясно. Чай. Да. Тека, защото има някакви много интересни неща, всичко може да си намериш. А Вики от Йоди? Върху мен, що? Разкръчете си краката, седно езди кон. Абе, това не ви ли прилича на ония?
да бих казал гадбара! Пояснение пак. Моля да използвате стъпка 2, докато не минете всички фази, защото това може да доведе до лоши последствия. Какви лоши последствия? О! Хати би! Амен! Имате една минута да изберете песен. Имате 30 секунди да изберете песен. Песента е избрана. Мана, мана. Мана, мана. Няма такова нещо като мехи. Вижте сега.
Каприка има граница. Няма е боти. Няма. Той е малко пътуване. Това времето. Няма да пътуване. Маймуна. Пица. Сгъби. Русно изгубане. Сирене. Кашкава. Не е храна. Не е храна. Мисля, че ми казва, че сме гигантски дини и да се забрем някъде. Брати ми, господи, какво е научи? Ти го държай на това, младите! Не, чакай, ще видим да се Боба. Ние сме от еднакви планети, но от различни алтернативни реалности. Имате една минута да изберете песен. Ами сега трябва ни нещо просто... Елате, елате. Ти пробваш. Айде, бързо, вижте тези два кашона. Вижте тази от този кашон. Видиш, да си замъши. Пицата е тук! Пицата! Имаме 30 секунди да изберете песен. Айде сега. Не, не, не. Сигурен ли си, че тази? По-добре от нищо. Или шака дъм. Или отчаяние. Или отчаянието. Но, често ли се будиш, когато се Благодаря!
Дори най-малките ви проблеми са по-големи от моите най-големи със теб. Аз бях болна мъжи около година и когато се върнах в училище, всички бяха завършили и не познах почти никой. И дори бяха затворени в злоя, в който членувах. И бях напълно непознати. Беше ужасно. За приятелите ти не може да направиш нищо. Но още тук и сега може да се отновем от клуб по актьорско майсторство, за да застанем първата ни постановка. Принцеса Беда, помощ, нали така? Да, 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 да. Определено да. Ти ще продаваш, ще си виж тук. Ти ще продаваш сега. Цеце, ела с мен. Ти? Чакаш момчето, което за трети път ще се среща случайно на едно и също място. Харесва ли го? Да, много го харесваш. Да го дам ли пица? Вие двамата, елате с мен. Да, ти можеш да се слуша. Аз ще сформирам краката и ръцете! Аз не искам да участвам в това! Мама, публиката съм писала това обмисто.
Знаеш ли? Виждаш ли ето онази статуя? Точно там, на първия ред. Тази с леко по-късата едновременно с това дълго коса. Да. Значи това е статуята на Джеки Чан. Преди още стане актьор, той е бил общ работник в строителна фирма. И докато са бъркали бетона, се послужва и просто като яйце. Успял да се измъкне единствено и само благодарение на силната си воля и яките мускули на пръстите на краката. Тогава той разбрал, че истинското му призвание е каскадьора по-късно и холивудска легенда. О, заваля. Не се безпокойте, а към винаги подготвен имам чудък. Чуете, ще въздейства на подсъзнателното ви ниво и всичко, което си помислите или чувствате, ще го казвате на глас. Много сладко ми се забележка. Какво да стане, аз винаги ще бъда до теб. Не, не искам. Грешка, грешка. Системата се връща в фаза 1. Малко ли е? Герой, мочи. Ето си, бе?
Как точно ще бъдеш герой на училището, когато всички се страхуват от теб, дали няма да спеш в всеки момент? Дали няма да стреляш още някой просто, защото си мисли, че си лоши? И до деба, например. Според теб това ли е герой? Не знам. Не за теб. Но не бих върнал рано. Ти би върнала времето назад, обаче виж, сега за 5 минути, ако не се беше отрусиш, това за 5 минути нямаше да зададеш толкова приятел. За мен да върнеш времето назад е все едно добре виж част от себе си. По-хубаво е просто да бъдеш към бъдеш. Защото всичко, което ти се е случило, ти се е случило за добро решение. Сега да бъде как разрешни? Да. Певен? Убиец? Е, не може само плюсове. И... Знай си, че не трябва да оставям хората на прозорци да ми правят втората част от програмата. Windows? Отче, я? Син екран! Извинявам се, извинявам се за това, но аз не мога да изпълня вашите желания. Аз не съм чудовище и обещавам, ще ви върна там, откъдето се дошли. Ало. Има ли пица? Thank you.
смея, защото в мен всички ме чуват. Но моля ви се, кажете им колко много ви беше забавно.
chance, you know. Багажчето, дрешките и към паркчето. Yeah!